Реално ще се връщаме в Турция по-късно в предаването, до края на днешното предаване, пък и не само. Това ще бъде темата, вярвам, не само на тази седмица. Тя ще остави сериозен отпечатък и върху цяла Европа, която се включи да помага на Турция. В България се случват динамични събития в сферата на икономиката и финансите. Лихвите по потребителските кредити тръгват рязко нагоре. Как това ще се отрази на вноските на хората? Разговор сега с Тихомир Тошев, който е кредитен консултант. Здравейте. Здравейте. Само ще ви коригирам. Не тръгват рязко нагоре, тръгват плавно нагоре. Добре. Какви са обаче в момента средните стойности на... Средните стойности на лихвите по потребителските кредити в момента се движат между 4 и 6,5%. Те ще нарастват плавно през следващите месеци, като очакванията са към края на тая година да отидат в рамките, може би между 5,5 и 8-8,5%. Говори се обаче, че лихвите, средното ниво на лихвите по този вид заем са се повишили с до 10%. Това са данни на БНБ към края на 2022 година. 10% пункта, да. Не 10%. Може би не е точно цитирана тази информация. Не, напротив, ние в момента сме с едни от най-низките лихви по потребителските кредити в цяла Европа. Както казвам, те се движат, ниските нива около 4, може да се изтегли дори 3,95, 4,42, което е близко до ипотечни кредити. Но потребителските кредити са кредитите, които са най-силно проникнали в населението в България. Всъщност това е най-тегленият кредит в България. Вие ми казахте в предварителния разговор над 2 милиона. Над 2 милиона са изтеглените потребителски кредити, затова най-много хора касаят. Потребителските кредити се ползват, хората ги ползват за по-сериозни неща, като примерно да сменят обзавеждането, направят сериозен ремонт на дома, да си купят нов семейен автомобил, да обединят много натрупани задължения и за малко по-неважни неща, да закърпат някакви дупки в семейния бюджет, да си позволят нещо, което не могат да си позволят само с доходите. Добре, ми сега при едно такова плавно покачване на лихвите, както вие го качествихте, как ще се променят вноските на хората? Да вземем една стойност, да илюстрираме нещата, вие предполагам, можете с... Няма нищо драматично, но все пак ще кажем, най-често в момента се теглят 20 000 лева като потребителски кредит в България. Максималният срок, за който може да се изтегли един потребителски кредит е 10 години. За разлика от ипотечните кредити, които могат да се изтеглят 30 до 35 години, максималният срок, за който трябва да се изплати един потребителски кредит е 10 години. Ако вземем при една средна лихва в момента 5,5%, вноската по този кредит в момента ще е около 220 лева на месец. Ако тази лихва, както са очакванията до края на годината, по-песимистичните, се покачи с 2 процентни пункта и стане 7,5%, вноската ще стане 240 лева. Тоест плюс 20 лева месечно. Месечно ще се увеличи разхода по... Ако се случи това увеличение, някой смята, че то ще е по-малко, около 6-6,5-7, но ако гледаме най-голямото увеличение, ще се увеличи. И ако го сметнем на годишна база, то си кажи речи още една месечна вноска, защото 10-12 месеца. Да, 50% от месечната вноска още ще се повиши. За повечето хора това няма да е проблем за семейните финанси, но когато всичко друго нараства, част от хората са притеснени, защото казват, още 20 лева ще трябва да извадим да дадем и тук. Да, за кои вие казахте, за част от хората няма да е проблем. Това предполагаме за хората с по-високи доходи. За хората с средни и високи доходи няма да е никакъв проблем промяната в потребителските кредити. Нека да кажем нещо друго, че потребителските кредити, максималната сума, която може да се изтегли е 100 000 лева. В редки случаи е над 100 000 лева. Така че за хората, които са изтеглили по-големи, ако си стегли 100 000, това става плюс 100 лева на месец. За хората няма да е притеснително. Аз дори мисля, че и за хората с по-низки доходи, естествено, че те страдат най-много от случващото се с инфлацията, но няма да е толкова драматично това повишение на лихвите по потребителските кредити. Това цялото нещо ще повлияе ли на другите лихви? По ипотеки... Всъщност ще видим ли в България промяна и на лихвите по депозитите, тъй като това вече май в Европа се вижда. В България все още големите банки са на... Чакаме да видим лихви по депозитите. Положение. За сега са нула. При ипотечните кредити вече минал. Януари и февруари мина първата вълна на повишение, можем да кажем, защото беше малко по-масово. Лихвите по ипотечни кредити през януари и февруари се повишиха с между 0,1% пункт до 0,3%. Но да кажем, че това са повишението на лихвите за кредитите за новите клиенти, тези, които те първо ще теглят. За хората, които вече в момента имат ипотечни кредити, това увеличение още не се е случило. И тук няма нищо драматично. Ако вземем един пример, 150 000 лева средна ипотека за България за 25 години,
Ако бяха изтеглили декември месец потребителите, щяха да изтеглят този кредит средно на 2,5% лихва и щяха да плащат 670 лева месечна вноска. Ако тези хора ще изтеглят сега, в февруари или в март, и вземем най-високото, плюс 0,3 за лихва 2,8%, вече ще плащат 700 лева месечна вноска. Или плюс 30 лева повече. Това пак не е драматично, тъй като на фона на цените на недвижимите имоти, хората, които са решили да излязат на пазара на недвижими имоти, едно такова увеличение в месечното плащане по лихвата няма да е проблем. Има ли вече успокоение на имотния пазар? 2023 година ще бъде ли годината, в която ще видим, хайде, то няма да е поевтиняване, но поне по успокояване на пазара? Много странен е пазара на недвижими имоти в момента. Ако гледаме статистиката, ще видим, че там има спад на сделките. Третото тримесечие на миналата година, той беше около 6-7%, четвъртото около 9%. Най-трагично е в София. Положението, където имаме 15% спад на сделките, на броя сделки, третото тримесечие и 17%. Но пазар остава много активен, все още много хора са на пазара. Малко странно е поведението на продавачите, които се държат все едно нищо не се е случило и продължават да тестват нови по-високи цени на имотите, които предлагат. Т.е. те продължават да се опитват да дигат цените на имотите. Купувачите обаче не само, че намаляват, те в никакъв случай не купуват на всяка цена. Те са много изискващи, обикалят, избират, търсят добра цена, добра локация. Това ще накара ли пък продавачите да променят малко цените, защото този балон се надуваше и общо зато България цените в момента са, можем да кажем, не средноевропейски, в някои случаи дори по-високи от някои европейски държави. За статистика все още казва, че сме най-ниските в Европа и това ги кара продавачите да са такива оптимисти, но със сигурност те ще трябва да си преразгледат политиката тази година. Аз очаквам, че ще имаме още около 10% спад на броя на сделките, но ще имаме един по-спокоен, по-активен пазар. Купувачите няма да купуват на всяка цена, продавачите ще, тези, които имат желание наистина да продадат, ще правят отстъпки в цената, но цените на имотите няма да паднат в София. За съжаление, тенденцията във всички столици в Европа е цените да са стабилни и дългосрочно да върват нагоре. Благодаря ви. В рамките на минути много полезна информация. Успяхме да обсъдим какво случва и с потребителските кредити, и с жилищните заеми, тъй с